Започва репортажа с най-важната част на сбирката на златарите. На Стайко сина, ако някой не знае кой е, да влезе в кадър. Аз това винаги му не греха да се нервирам, ще направим едно големо. Като тия дърпаните, аз отгоре и режи, и чупи, и това е. Там съм толкова по-поделението, значи ако сетиш от Луни и около Мъсто, къде се събират, горна баня и други, това е 100 метра по-долу. Има една ръка. Комисия на точно по-дълго. Бацка трябва да промивам. Шли към около връзка и да си ходим. Отново български се. Я кажи пак. Трябва да промивам и да си ходим. Щом трябва. Да чуеш сега къде прави зимата, той че кара, може да се вържи. Не съм не старки. Не, той кара, правиме с бирата и утре с колата. Напиши му. Какво било станало? Татарско станало. Аз си викам да ми го надпишете сгоре носа да тури. За бата Сашко татарско хипер кинг сайз. Хипер кинг сайз. Ти като ги напърлиш там на уреда. Няма обаче тенджер. Имаш ли тенджер? Освен ако това нямам друга. Трябва да опазиш